Народно читалище Иван Вазов 1928 година, село Нови хан. Също така, това нямаше да се случи без господин Александър Стоичков, който е кмет на село Нови хан. Искам да дам думата на другия виновник, в добрия смисъл на думата, разбира се, директора на фондация Емили, госпожа Таня Николова. Аплодисменти за нея. Здравейте, тя вече ме представи. Аз съм, освен че съм директор, съм основател на тази фондация Емили. Тя се казва Емили, защото е посветена на моята любима поетеса Емили Дикенсън. И вече 8 години работим по различни проекти, като я направих с идеята да подкрепя независими артисти, хора, които са извън медийния фокус, които работят повече сами и така обществото ни ги стимулира по най-добрите начини да работят. Сега, това е един много вълнуващ за мен проект. Жар с изложбата на Христина, с нейните работи, защото преди няколко години няма никакво значение дали той минава през академично образование, дали не, дали каква култура има, колко висше образование. Той се ражда с тази естетика и така е цял живот. Ако се намеси някакъв академично лице... Рамкото изявление да благодаря на фондация Емили, на майка ми професор Попова и на баща ми, защото всичко това, благодарение на тях се сътвори и благодарение на тях се случи аз много болно, защото чрез грудата аз открих дома си.